Продължаваме с тема в студиото. Европейската комисия стартира наказателни процедури срещу България, като две от тях касаят железниците. По една от процедурите Европейската комисия призовава България да въведе правилно правилата на Европейския съюз за отваряне на пазара и управление на железопътната инфраструктура. Другата процедура е по повод независимостта и безпристрастността на управлението на инфраструктурата. По темата сега разговаряме с професор Симеон Ананиев от Асоциацията на предприятията в железопътния транспорт. И инженер Мартин Янев, експерт към Европейската железопътна агенция. Здравейте! Здравейте! Да започнем от мерките за въвеждане на правилата на Европейския съюз за управление на железопътната инфраструктура. Как ще се случи това, професор Ананиев? В момента в Европейския съюз има така наречените 4 железопътни пакета, която цел на тези железопътни пакети е изграждане на единна европейска железопътна мрежа с сигурност, безопасност, високи скорости, качество на услугата. За съжаление, включително и аз, когато бях в агенцията, ние не успяваме да въведем тези железопътни пакети. Защо? На какво се дължи това? Това се дължи, според мен, на две причини. Едната причина е липсата на управленски капацитет на експерти. И втората е подхода, бих го казал, който има във всички обществени поръчки. Получава се едно преразпределение, а не се гледа крайния резултат. Тоест, ние нямаме ясна програма какви стъпки да бъдат направени, кой да ги направи, контрол за изпълнението. Такова нещо при нас няма. Има само едно, бих казал, говорене, едно обещаване, преминаване през следващия период. Ние от средствата, които бяха за инфраструктура предимно, близо 2 милиарда, България успява в предишния програмен период да усвои само 17%. Това е официален документ на Министерство на транспорта. И това е следствие. Липса, пак казвам, на капацитет и лобистки интереси, ако мога така да кажа. Около 2 месеца Европейската комисия дава срок, за да може да се въведат правилно правилата. Тези 2 месеца ще успеят ли изобщо да са достатъчни, след като до този етап нищо не е свършено? Ако погледнете, в Европейската комисия има много така заведени процедури против България. Има нови процедури за електронните документи, които не използваме в железопътния пътнически транспорт, единствена страна в Европейския съюз. Тоест има и свързано, да речем, с електронното правителство, с всичко. Ние тотално изоставаме и за мен мисля, че няма да успеем отново. Или ако трябва да успеем, трябва публично да се види кой отговаря, сегашния ли министър, лицето, срок и след това да има това, което го няма в България и за да стане трябва да се въведе в Европа, е въведен публичен публичен контрол, бих казал. Има специална платформа в Европейския съюз, която ние ще се опитаме да въведем и в нашия сектор, в транспорта. Там е точно това. Публикува се какво е направено, какво трябва да се прави, кой ще го прави и съответно публични институции, които обществени, браншови, които да извършват контрол. В България, аз поне в железопътния транспорт, не знам, в другите области, мисля, че също го няма. Затова в повечето от области има много така наречени процедури, които касаят даване в съда, осъждане и всичко накрая е взимане на едни пари. Но няма я персоналната отговорност, няма никой до сега, не съм видял от нашото правителство, независимо от предишни, от сегашни, който да е отговорен или да е казано, че той не е успял да усвои средствата, че той не е успял да направи нашата железопътна мрежа съвместима с европейските или в другите области, че не е успял
както се оказа, с години сме закъсняли с електронния регистър, който също пречи на бизнеса и на транспорта. Така че нещата са комплексни. Не може да извадим само железопътният транспорт, че не е свършил. Инженер Янев, към вас. Другата процедура е по повод независимостта и безпристрастността на управлението на инфраструктурата. Как може да се подобри това? Всъщност има много лесни начини, по които може да се подобри. Най-елементарният е изпълнителна агенция железопътна администрация да бъде изкарана от ресора на Министерство на транспорта. Това води до независимост, тъй като какво се получава в момента? Инфраструктурата в лицето на НКЖ е подопечна на Министерство на транспорта и в частност на министъра на транспорта. Изпълнителна агенция железопътна администрация като контролен орган е подопечна на Министерство на транспорта и в частност министъра на транспорта. И в допълнение двата държавни оператора, пътнически и товарни превози, са под същата шапка. А какво е необходимо да стане, за да се постигне това отделение? Хегемон. Изкарвайки изпълнителна агенция железопътна администрация, съответно като контролен орган, и давайки независимост на този контролен орган, то той може да върши по-ефективно своята работа без излишен натиск, смея да твърдя, без най-отговорно. Същото важи и за Национална компания железопътна инфраструктура. Пак обръщам внимание, това са изключително големи дружества, вкарвайки и БДЖ вътре, които имат необходимостта, и то крещящата необходимост от своята независимост. И ще ви дам по-прост пример. Дори пътнически превози до края на годината имат договор за обществена услуга. След края на годината този договор изтича. Така че предстои да се отворят процедури. Дали ще запазят статута си на монополист на пазара на пътнически услуги или не, зависи даже вече не толкова и от тях, колкото и от Министерство на транспорта и критериите за оценка, които те прилагат. Бих разширил малко тук съвсем набързо. В момента какъв е критерия за ефективна работа на пътнически превози? Това е субсидия на влак километър, не на пътнико километър, а на влак километър. И също така общо реализиране на време превози. И двата критерия са тотално необективни и не са измерими. Защо? Обяснете на зрителите, защо тези два критерия не са обективни? И как трябва да се променят? Най-просто ще ви го кажа така. Ако на вас ви плащат на километър, дали се возите с или без пътници, кое ви е по-лесно? Естествено, че без пътника. Пътника е мрънкащ, пътника цапа и трябва да се съобразяваш с него и да му предоставяш услуга. По-лесно е да се движиш празен. Същото важи и за критерия за изпълнение на графика. Графика на движение, докато се смята укрупнено примерно 10 влака, дали 9 са стигнали на време, нали, стават 90% изпълнени. Обаче, какво се получава на практика? Ако има регионални влакови, трябва да се прави връзка. Единият регионален влак закъсне 10 минути. Да речеме, Варна-София влака прави връзка на Горна Оряховица от Русе. От Русе влака, ако закъсне 10 минути, то влака Варна-София не го чака, за да не станат два закъснели влака, а той тръгва. И в Горна Оряховица са се пълни пътници, които чакат 3 часа следващия влак. Но статистически, като критерий за оценка, графика е изпълнен. Имаш един закъснял влак, не два. Обаче какъв е резултатът за пътниците, само може да се досетите. Какво е необходимо, за да се отворят пазарите за вътрешни услуги за железопътните превози? Аз искам малко да допълня относно темата за относно темата за изпълнителните агенции към Министерство на транспорта. Има европейски предписания и също ще има наказателна процедура против България. Тези изпълнителни агенции трябва да са към Народното събрание. Защото бюджета да идва от Народното събрание. В момента, след като бюджета идва от Министерство на транспорта, си зависим. И не само в железопътния транспорт, и в автомобилна администрация и всички не могат да изпълняват независима. Те имат две функции. Национален орган по безопасност и национален регулаторен орган. И преминава към вашия въпрос. При положение, че всичко е в Министерството, в нарушение на европейските изисквания, съответно се получава изкривявания, получават се един така наречен затворен кръг. Затова необходимо е
тези агенции да бъдат извън Министерство на транспорта, да бъдат независими агенции, тогава вече ще може да се извърши тази регулация. И необходимо това, което е станало в целия Европейски съюз, да има открита и ясна процедура за условия за пътнически превози. Този, който даде най-добрите условия и най-добрите цени по обективни критерии, а тези критерии са, не трябва да ги измисляме, има ги в европейския, за това, което казвате в началото. Ние сме една общност и трябва да ги спазваме. Елементарно е, взимат се тези критерии, провеждат се конкурсите, печелившите съответно започват работа и въвеждаме този обществен публичен контрол с съответния сайт, в което е видно всичко това, което е прието, което се изпълнява, и ако не се изпълнява, съответно органите, регулаторни, държавни и така нататък взимат съответните. Така че нещата са елементарни. Взимаме правилата, да речем, от Австрия или от Германия, които са така водещи. По същите критерии определяме конкурс, явяват се превозвачи на пътнически превози в товарните. Както знаете, там пазара е либерализиран. Имаме 16 превозвача и за това поемаме такова голямо увеличение, благодарение именно на тези превозвачи. Какво е важно? Трябва да тръгнем от там. Каква услуга искаме ние? Какво искаме? Пътника иска да бъде превозен качествено, чисто, бързо. Да бъде интегриран с другите видове транспорт, т.е. така наречената европейска мобилност. От друга страна, една част от нашите политици публично заявяват, че ще спасяват БДЖ. Стига аман от спасители, както се казва, по-добре да има строители. И тръгнали се по този път? От каква услуга искаме? Какво трябва да направим за хората около София? Да имат влакове, както в повечето страни, не да се редат на входовете с колите, да пристигат, да бъдат интегрирани с градския транспорт, а не отделни частни лобистки интереси да водят до всичките тези недобри практики за мобилността на хората. Инженер Янев, каква е оценката ви за състоянието на вагонния състав на БДЖ? Питам ви във връзка с това, което стана ясно преди дни, че ще бъдат закупени нови вагони, които ще е съвместно с плана за възстановяване и устойчивост и част от бюджета. Какво е състоянието в момента и как гледате на това закупуване на нови вагони? Нали отваряме една скоба. БДЖ, това се разделя на товарни превози и на пътнически. Товарни превози, те са на самоиздръжка. Вагонният парк е стар, има нужда от нов, има нужда и от още. Тъй като превозите, както споменахме с господин Ананиев, те се увеличават. Това, което вие ми питате за пътнически превози, то да, тази инвестиция е крайно необходима, тъй като в момента сме свидетели на отменени влакове, на закрити гари и спирки, точно с цел това, което казах и по-рано, да се изпълнява графика за движение. Когато нямаш достатъчно машини, то ти почваш по естествен път да закриваш. Дали има друг транспорт, който да обслужва тези населени места или не, това е отделен въпрос и не подлежи на анализ. От страна по-скоро на БДЖ, това е пътнически превози. Този подвижен състав е крайно необходим, да си върна на въпроса. Друга е тезата дали въобще ние ще получим финансирането, защото това е част от втория пакет плащане по плана за възстановяване и устойчивост, който втори пакет е обвързан с редица политически решения, които ние трябва да вземем в рамките на редовен кабинет. Редовен кабинет ние все още не виждаме. Процедурите, да, те са обявени, но едно е да се обяви процедура, да се намери изпълнител, друго е вече да се подпишат договорите, кога ще стане, кога ще станат и плащанията. Това трябва да бъде до 24-та година. Толкова много машини готови в производство да стоят да чакат. Аз силно се съмнявам, че има производител да ги държи на склад. Те си правят с предварителна заявка, с предварителни плащания. Това означава ли, че може да изгубим тези пари и да не успеем да обновим? Както в предишния период, 17%.
Другото, което е важно, тъй като е да се види структурата на самата поръчка. Тенденцията вече в тези поръчки е заедно с поръчката за закупуването върви и обслужването. Дори нещо повече, последните конкурси, които Siemens спечели в някои от страните, той се задължава да изгради депа, поддържане в рамките на 10 или 15 години. БДЖ, пътнически или товарни превози, точно купиха едни локомотиви Siemens Smart, Smartphone, или бяха, забравих точно марката, но се оказа, че повечето от тях не работят, тъй като изтича някакъв ресурс и не е подписан договор или не е направено как да бъдат поддържани. И всичко това води, знаете, след това до много по-голями средства, до много по-голями. Дано е решен проблем, нямах информация, но официалната информация беше, че спряни са, тъй като няма резервни части или от сорта. Така че една такава поръчка и това стеснява кръга на участниците. Разбира се, БДЖ трябва да участва и трябва да има национален превозвач. Това е повече от ясно. И това е вече въпрос политически, но трябва да се допуснат и други превозвачи, за да има и конкуренция, и да има и сравнимост, и да има възможност за развитие. Затова конкурсите е много интересно как ще бъдат проведени, какви ще бъдат условията. Това също се наблюдава от Европейската комисия и опитите за така наречени хитрувания по-нашенски, мисля, че няма да успеят. Много ви благодаря за този разговор. Професор Симеон Ананев от Асоциацията на предприятията в железопътния транспорт и инженер Мартин Янев, експерт към Европейската железопътна агенция.